вагон на бързия влак София-Варна се запали като факла. И това, че този път се размина без жертви, съвсем не омаловажава пожара, тъкмо обратното. Горящият вагон активира тревога от най-висока степен за обществена опасност за престъпно бездействие. Неофициално имам информация от разследването, че във вагоните имало чамови летви, шперклад. Това са лесно горими материали. Това е отдавна го няма в Европейския съюз. Подобен вагон горя по линията София-Кардам отне живота на 9 души. Тази трагедия трябваше да промени мерките за безопасност. Още тогава стана ясно, че вагоните са изградени от лесно запалими материали, които спешно трябва да се подменят. 15 години от тогава почти нищо не се е променило. И знакът тревога светва от тогава неведнъж. Август 2012-та, заради огнена стихия по линията София-Варна, бяха евакуирани 300 човека. Април 2016-та, гори локомотивът на пътнически влак между Горна Оряховица и Шумен. Март 2018-та, отново пожар в пътнически вагон бие тревога. Имах възможност да работя като изпълнителен директор на железопътна администрация и във времето, когато се въвеждаха европейските така наречени железопътни пакети, те са вече 4. И там има за всеки вид превоз и за всеки вид подвижен състав има така наречените ТСО-та или техническа спецификация за оперативна съвместимост. Тоест, всичко, което е в вагона от колелото до горе, трябва да отговаря на определени изисквания, технически, експлоатационни, за да може да бъде като тези, които се намират в експлоатация, постепенно трябва да бъдат заменени или спряни от употреба. Освен спалните 30 вагона, всички останали пътнически вагони са на възраст не по-малко 30 години. Проблемът с тях е, че са направени от лесно запалими материали. Вярно, че спрямо тогавашните стандарти са покривали норми за безопасност, които тогава драстично са се променили. Последният е с вагон, който е проектиран през 1984 година. Това ми беше дипломната работа при смятане на металната конструкция на вагона по силово-деформационния метод. Това за професионалистите сигурно прозвуча разбираемо, но за другите отекчително. Но, нали се сещаме, че тогава нямаше евронорм, тогава имаше БДС. Стандартите БДС към 1984 година изискванията са били такива. Какво се направи? Слагат хората фазер от едната страна, от другата страна слагат ини чамови летвички и правят облицовка на вагона, на купето, на коридора. То това гори като факла. Но тогава такива са били изискванията. Съвременните изисквания са много строги, има евронорми по този въпрос, включително и за плата, от който се правят седалките, да е негорим и така нататък. Куп изисквания има, които новопроизведените вагони трябва да ги удовлетворят. Неофициално имам информация от разследването, че във вагоните имало чамови летви, шперклад. Това са лесно горими материали. Това е отдавна го няма в Европейския съюз. Това е едното. И второто, другото, което искам да кажа също и което е много важно, още по времето, когато започнахме адаптирането към европейската нормативна база, имахме предписание във всеки един вагон да има датчици. Във всеки един хотел има датчици, те не струват скъпо. Не мога да разбера защо до сега в вагоните няма тези датчици. Другото, което е европейско изискване, е когато има пожар и дим, вратите да се отварят автоматично. Бих казал, че напълно ни отговарят на тези критерии, но ние, знаете, вагонният ни парк е сравнително стар, между 25 и 40 години. И със всеки капитален ремонт ние залагаме тези изисквания за пожароизвестителна инсталация, за негорими материали. За съжаление, парка, който ви казах, е остарял и някъде около 15% са вагоните в нашия парк, които имат пожароизвестителна система, но се залагат и при средните ремонти, при подмяна се вкарват материали, които отговарят на съответната негоримост. Но изгорелият вагон сега е първокласен и съгласно договорът за обществени поръчки би трябвало да е минал през среден ремонт. Заложената стойност на ремонта е 211 000 лева.
Въпросът е дали тази сума е достатъчна, освен на лежащата подмяна, да се смеят и всички шперплатови плоскости с негорими и да се сложи пожароизвестителна система. Отговорът е очевидно парещ. Не. Което поставя под въпрос ремонтите и на останалите вагони. За информация за следващата година сме предвидели само в нашите, нали, аз ви казах, че предвиждаме 160 вагона за капитален ремонт, но сме направили една програма за ремонтите в нашите вагонни депа, където там са предвидени да се извършат 59 средни ремонта и 291 деповски ремонти, планови, които тези ремонти са планувани по съответните три поделения. Дали ремонтите се случват и как се изпълняват е големият въпрос и пред експертите. Това може да се установи само когато има независим мониторинг или когато стане происшествието. Тогава се установява, че вместо материала Х е сложен Y и вместо негорим е сложен горим. Това е вече изискването и тук има един модел, който е навсякъде по света, не знам при нас защо не го прилагат. Прави се комисия, включително независима. Парите се превеждат в сметка на изпълнителя, но с условие. Когато независимия експертен съвет подпише протокол, че отговаря на тия точки, той си тегли парите. Елементарно е, но... Служителите, които извършват тези ремонти, имат едни такива ремонтни карти и се знае на този вагон точно какво е подменено и какви части. Старите части са налични, новите са въведени. Контрол се осъществява и от ръководителите на вагонните депа, от ръководители съответните директори на поделения. Сега от тук нататък ще се върви, нали, все пак към обновяване на вагонния парк. Знаете, в Министерството на транспорта сега се прави една процедура за доставяне на 7 броя двоетажни влакове, за доставяне на 20 броя пуш-пул влакове, на 35 мотрисни влакове и 14 маневрени локомотива, които хибридни. Но купуването на нови вагони пък отварят други проблеми. Работата е там, че те се взимат на парче от различни производители, което неминуемо води до друга неразбория. Както се ориентирахме при самолетите, държавата да вземе решение какви видове вагони ще купува. Ние не можем да купуваме най-различни вагони всеки път да са от различни фирми. Няма такава фирма, която да може да поддържа повече от два вида вагони. Да се вземе генерално решение, такива вагони ще купуваме и вече да се правят конкурси или по друг начин и да се обучават хората да ги поддържат, да отговарят на изискванията за безопасност, да няма пожари, да може при дим всички врати да се отварят. Това затруднява до някъде, защото ние сега разполагаме с голям брой различни серии вагони. Всяка серия вагон си изисква определена поддръжка. И наистина, но в годините са доставени вагони от различни серии, все пак според тогавашните необходимости от различен вид вагони или пък от необходимост, нали, за обновяване на подвижния състав. Старите и горими вагони обаче не изчерпват пожароопасните проблеми. Риск създава и самата инфраструктура. Най-новите европейски стандарти са само железопътните линии от Септември, град Септември до Пазарджик, до Свиленград. И от Септември в съвпадащата част и след това до Бургас. Всички останали железопътни линии са в един архаичен, не до там добро техническо състояние, неосигурени с тази техника, която гарантира безопасността. Това са, да речем, РТМС системи, т.е. системи за контрол на подвижния състав в движение. Представете си една контролна точка, над нея минава един влак и тази контролна точка може да даде информация за какво е състоянието на всяка колос, натоварването в колелата, отклонение от формата на колелата, температури на буксови и други лагерни спирачни възли и така нататък при фрикционните спирачки, така че това е много ценно. От друга страна, горчивия пример показва, че и в Хитрино, и преди това в Калояновец няколко години по-рано, тия две големи тежки происшествия нямаше да се случат, ако имаме този компонент на системата, който наричаме в нашите среди автоматична локомотивна сигнализация. Пожарите очертават цялото неглижиране на сектора,
от години изцяло в услуга на автомобилните превози. Това от своя страна обесилва и всяко едно усилие отвътре за контрол и промяна. Имаше едно време стачка на БДЖ. Ако БДЖ стачкува, никой няма да усети, тъй като всичко е дублирано с автобуси. И то повече от необходимото. Първокласният вагон по линията София-Варна горя като факла. Слава Богу, нямаше жертви. Бързо истина влезе в статистиката и не предизвика нужната реакция за промяна. До следващия път.